Казвам се Васил Александров, от София съм. Сега сме в Мармарис, в Турция. Всяка година по това време има международна регата по ветроходство с килови яхти. Марис, това е 29-та поредна регата. На мен това ми е втора регата. Баща ми идва тук за 9-ти път. Така че има традиция да се участва на тази регата. Да, имаме втори места, трети места, пети места, шести места. И естествено малко по-задни класирания, защото не винаги потенциала може да се използва, така че да се победи, съответно винаги имаме сходни пътни. Адреналин, желание за победа, носи наслада, носи релаксиращо време, което го прекарваш сред природата. Готовы за поворот!